Otpusti se, otpusti se malko, a na zdrave i da nije slatko. Otpusti se, otpusti se malko, a na zdrave i da nije slatko. Daj da vidja koliko tebi va, zavrti se malko, a taka daj malko nadjasno. Тази вечер умора няма, всички на крака, търпат балоните до сутринта, майко, до сутринта. Дай да видя колко те бива, забърти се малко, а така дай малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака, търпат балоните до сутринта, майко, до сутринта. Отпусни се, отпусни се малко, а на здраве и да ни е сладко. Отпусни се, отпусни се малко, а на здраве. Дай малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака, търпат балоните до сутринта, майко, до сутринта. Дай да видя колко те бива, забърти се малко, а така дай малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака, търпат балоните до сутринта, майко, до сутринта. Отпусни се, отпусни се малко, а на здраве и да ни е сладко. Отпусни се, отпусни се малко, а на здраве.
Scusami. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ai Dani! За най-красивата принцеса на бала! За Ани специално! Принцесата на бала тази вечер! Абитуриентката. И кой каза, че сте твоя? Ето! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Айде, Ани! Най-красивите абитуриентки! Скъсаха от танци роклите! И всички боси са помаците! Да пълни до горе чашите, горе чашите. Дай красивите абитуриентки, скъсаха от танци роклите. И всички боси са по масите. Напълни до горе чашите, горе чашите.
Sveta baba na abiturijenketa. Ten dan ja si, sad si odmrova. Od baba Emina za princesa da na bala za Ani. Jedna volna za neja, ajde! Za Ani, za Ani, za Ani, za Ani, za Ani, za Ani. Ajde, Ani, teke, hej! За принцесата на баба, за най-красивата, за Ани. Поздрав от баба Емина. Поздрав от най-щастливата баба. Да ти пожелава само напред и нагоре. Много любов, много щастие. Айде продължаваме, кралица, колеги, за най-красивата абитуриентка. Let's go! Srbila moja, vsičko ti je žestica. Ima se tiže i te tiže mi za te granica. Ište i pohotata i pogleda, dok ti si top, dok istinska zvezda. Roklata prilepnala Bože sveta, dok ti si top, dok istinska zvezda. Ište i pohotata i pogleda, dok ti si top, Srbila moja, vsičko ti je žestica.
предлагам да се отпуснеш вече. Кой каза? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет. Айде, отпусти се! За всички на дансинга! Отпусти се! Отпусти се малко! И трига до сутрита, майко до сутрита. Само за най-красивата витуриентка, за всички гости и приятели, за младежите специално. От зома и от зами списам и вече.
вече. Оки пинги теми бягам надалече. Спок при нея много бързо прогресирам. Бачкам само и милионите доминам. От слова и от здрави свична ми вече. От интригите ми бягам надалече. Спок първя и много бързо прогресирам. Бачкам само и милионите доминам. Така ми се царят се реката. Дай скъпите ми е колата. Най-красивата ми е жената. Имам си всичко прази до зада. Швейцарец на ръката, от най-скъпите ти е колата. Най-красивата ти е жената, имаш ти всичко в разни душата. За най-красивата абитуриентка, за Ани! Направо съдия на всеки сърбразава. С негативни хора не комуникирам. На комплексарите душите травмирам. Така ми швейцарец е ръката. Дай скъпите ми е колата. Най-красивата ми е жената. Имам си всичко прази до жена. И така ти швейцарец на ръката. От най-скъпите ти е колата. Красивата ти е жената, имаш ти всичко в разни душата. Швейцарец е ръката, отдай скъпите ми е колата. Най-красивата ми е жената, имам си всичко прази до жена. И така ти швейцарец на ръката, от най-скъпите ти е колата. Най-красивата ти е жената, имаш си всичко прази до жената. Така мисля, че се отпусна абитуриентката вече. Искам да направим най-мощното броене тука. И продължаваме със следващото музикално желание за абитуриентката. Айде, Бобка! Специалния поздрав от Гошко, от братчето на абитуриентката, за неговата красива сестричка и за всички гости, приятели с обедушки. Айде, Гошко! This is
Поздравявам всички за ен оркестъра Динамика. Хайде! За Ани, за Ани, за Ани, за Ани, за Ани, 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 Ани. Ада Габошка, помагай. Let's go! Go! За Боби Турбото, специално за най-красивата битриентка. Красивата абитуриентка за Ани, за нейното братче, за Гошко, за тяхните родители, за всички гости, за всички на дансинга, с едно парче от оркестър Интрига. Оче Ани, келтък е Жиманде. Айде, Гошко! Жиманде! За Ани, за Гошко, за тяхните родители,
За принцесата на Балазани специално. Кой каза? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, двайсет. Абитуриентката, приятелите, може ли да дойдем насам по средата на дансинга, защото там сме пред колоните и ни пищат микрофоните и само се въртим около вас. Едно огромно желание на най-щастливия татко. Иван поздравява своята прекрасна принцеса, като й пожелава да е жива и здрава, много щастлива, много любов, само напред и нагоре! За всички гости и приятели с добре дошли. Също така поздрави от най-щастливата майка. За всички гости. Колеги, абитуриентката ще изтърпи малко. Купон. Айде, колеги, продължаваме с новото парче. Да презентираме тук за най-щастливия татко, за шефа Иван, за газдата на фамилията. Ай! Фамилно хоро! Си запа фамилия, сао да сламия си, а меди късканци. За села месежи, биява ти рая, сукю е девлески, са изявен са стива. Айде, шефе!
sa insieme sa stipa. Заповяда най-щастливата майка на Виторинка, да. Майка. От Снежа и Иван, най-щастливите родители на Виторинка, да поздравям всички гости и приятели с добре дошли за тяхната принцеса Ани, като и пожелава да е жив и здрава. И кой каза? Айде! Едно! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Наша фамилия ке! Остръпско! Гошко, ти си, брат ми, понеже не сме на сватба, съди раз, Боби, върни малко внимание, тук работим. Поздрав специално от Гошко за неговата сестричка, за цялата прекрасна фамилия от ТикТока. Айде! Thank you.
сме на сватба, момчета. Едно мощно броене от вас за абитуриентката. Кой каза? Едно! Две! Три! Четири! Пет! Шест! Седем! Осем! Девет! Десет! Единайс! Двадесет! Това е специално за Ани! Сега продължаваме напред с фамилията. Молим оркестъра. Да чуеме... Поздрави музикалното желание. От бабата Драянка поздравява абитуриентката, нейните родители, всички гости. Най-шукар Варесо. Така идва ми това от НЛО-то къче, където е, ама е подземния свят. Вчера питаме бабата за секс, че да не ни върне. Барикано скъпо. Айде. Сега продължаваме. И продължаваме с бабата Еми. Боби, това са за тебе. Истинско. И. Готово си. Райчо. От бабата Еми специално за най-красивата, за най-готината абитуриентка, специално за Ани. За цялата прекрасна фамилия, за всички уважаеми гости, приятели. Боби, ти си знаеш.
питам, има ли още желаещи? Сега продължаваме с дядото Георги. Той поздравя своята внучка за най-красивата, за Ани специално. За цялата прекрасна фамилия, за всички гости. Айде, момчета. Македонското хоро специално за дядото Георги. Поздрав своята красива внучка, за битриетката, за Ани.
Браво на дядото! Боби, още по-бавно нещо. От дядото Георги специално за своята красива внучка, за битеринетката за Ани, още по-тежко по твой избор. И специално за внучката за Госко, разбира се, от дядото Георги. От дядото Георги специално за своите внуци, за Госко, за битеринетката за Ани. Damas, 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 damas
специално от най-щастливите родители. Поздравя своята гордост за Ани, специално за абитуриентката, за цялата прекрасна фамилия, за всички уважаеми гости и приятели, които са ги уважили. Айде, я се боби турбото! Много специални поздрави от дедото Янко. Поздрав своята внучка. За най-красивата битеринка, специално за Ани, за нейните родители, за цялата прекрасна фамилия, за всички гости. Айде, новото за него. Обарвало хорус. Или още желаещи за хора. Така, продължаваме специален поздрав от Еми, специално за нейната сестричка, за най-красивата абитуриентка, за Ани. Също така поздравява нейните родители и всички гости. Имаш ли музикално желание? Нещо хубаво. Thank you.
За Малта! За Малтиката! За Еми, за Нето, за Зело! Я за Еми! Позаместване да води. Кой ще води позаместване на дядото? Стефча Тока. Тока, Тока! Газ да легенда. Цялото племе на хорото. Gospod
битуриентката. Цено, би цено, деято легендо. Тик фамилия пари, подобър вали. Цено, би цено, деято легендо. Я битуриентка таблова сар адево. Ти пожелава да бъдеш жива и здрава, само успехи, само напред и нагоре. Господ е с нея, разбира се. Амин. За най-красивата абитуриентка, специално за Ани, за нейните родители, за най-щастливите, специално за най-щастливите родители, за цялата прекрасна фамилия, за най-щастливия татко, специално за най-щастливата майка. Нека да обича се, песента се повтаря. Отпусти се, отпусти се малко, а настаме и да ми е сладко. Отпусти се, отпусти се малко, а на здраве и да ни е сладко. Дай да видя колко те бива, замърти се малко, а така дай малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака дърпат балоните до сутрита. Майко, до сутрита. Дай да видя колко те бива, завърти се малко, а така дай малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака дърпат балоните до сутрита. Майко, до сутрита.
са сивите родители за най-красивата витеринка. Севко от Дружба. Поздравя най-красивата абитуриентка за Ани, специално за нейните родители и за цялата прекрасна фамилия. И за брат и Гошко, специално от Севко. За своите братя и сестри с една кардарашка девятка. Пожелание от Севко специално. Все фамилянки. Само за бата Севко. И кой каза? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, девет, десет, единайсет, дванайсет. Тък ма, да пе, момчета. Ще си направиш една песен. Хайде, Гошко! Хей! Хей!
Много специални поздрави от Ангел Веска. Поздравя най-красивата абитуриентка специално за Ани. За всичките си братовчеди и братовчетки. Абе, направо манджалаковите. Е, давай тогава, отпусни се. Кой? Той ли иска да се отпусне? Айде тогава, отпусни се. Името само да знам. За Ангел специално. Айде, отпусти се, Ангеле. Айде. Отпусти се, отпусти се малко, а на здраве и да ни е сладко. Отпусти се, отпусти се малко, а на здраве и да ни е сладко. Дай да видя колко те бива, завърти се малко. А така, дай малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака, търпат балоните до сутрита. Майко, до сутрита. Дай да видя колко те бива, завърти се малко. А така, дай малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака, търпат балоните. За българката вечка до сутрита. Айде! Ега жаке! Айде, Ангеле! Отпусти се, отпусти се малко, а на здраве и да ни е сладко. Отпусти се, отпусти се малко, а на здраве и да ни е сладко. Дай да видя колко те бива, завърти се малко, а така дай малко надясно. Умора няма, всички на крака, дърпат балоните до сутрита. Майко, до сутрита. Дай да видя колко те бива, завърти се малко. А така те малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака, дърпат балоните до сутрита. Майко, до сутрита. Айде! Айде, момчета, едно инструменталче специално за абитуриентката.
да й понесат най-сладката торта специално за абитуриентката. Красивата абитуриентка и за най-яката торта. Айде ние, момчета, да направим за тая хубава абитуриентка една песничка «Моят клас». От абитуриентката за всички свои гости. Тръгваме по пътя нови, гориме от любов с блясък и цветя. Всеки с кавалери дама, еуфория голяма, като Холивуд. Вилираме душа, всички яки сме сега, като в някой фил. Всички дори да си знаем, озикича не без край, свършва с хепи енд. О, моят клас, моят клас, моят клас. Всеки ден, всеки миг, всеки час, неразделни бяхме с нас. Любимият
se za te polive, slepi se celova rana, imam da lekuvam, čuvaš li momiče, još te bolje duvam, Bog nije rana mi napravi, kad to me ostavi. Кошето за неговите скъпоценни родители, които казва, че много, много, много ги обича. За абитуриентката, за най-красивата, за Ани, за своите приятели и за всички гости. Хайде, приятелите, тук на дансинга. Боби, ела тук, че моите песни им омръзнаха, искат си кючеците. Хайде, приятелите, не се скатавайте, тука, тука, тука! Приятел ги безъщо от ученичките на абитуриентката. Всички тука на дансика! Mm-hmm.
Продължаваме едно пожелание. Отпусти се! Хайде да се отпускаме тук. Умоляваме всички гости да си вземат местата, защото виновницата на това мило тържество, най-прекрасната абитуриентка, ще мине да си събере подаръците. Оркестъра продължава със спокойна музика, със спокойни песни. Някой, ако иска, може да се поздрави. Мемерава тук е... Айде! От Ники и неговия син Иван специално за най-красивата битренка за своята временица, за Ани специално, за цялата прекрасна фамилия. Oh,
mereva tu che camera a tu mi manghesa mi manghesa ne so gere Продължаваме много специални поздрави, специално за най-красивата абитуриентка, за най-щастливите родители. Те поздравят всички уважаеми гости, приятели. Аз ли? Идвам. Всичко приемаме. Всичко приемаме, няма проблем. Всичко приемаме. Телефони, коли, зато. Значи, благодарим на оркестра, поздрав души. От Астен. Поздрав души от Астен, от Енергото. Тагарата. От квартал Филиповци. Поздравява. Своите племеници и племенички. И двете си сестри. За Сафия и Траянка без Юлия. Юлия може да сетива Гара Искър, казва. Най-много. Окей. Най-вече за мис Чай Шукарие. Това е Ани Анца. От Тагарата. И от Тюли. С песента. Звонко Демирович, значи Газда легенда ли? Айде. Ако навече ва, си газда легенда ва. Таро Тагара специално. Специално от Тагарата, от Филиповци, за най-красивата абитуриентка, за всички племеници и племенички. Все фамилияки! Най-вече за най-красивата абитуриентка, за най-сукаритетната.
специално за племениците от Шопиде и мъжалаците специално. Специално от Пагарата. Поздрав всички гости. Най-вече за Чай Сукарие, мис. За мис Чай Сукарие, за Ани специално. Черия весели, преди ти я врия. Ама направна, ти цено фамилия. Изпредно имя, тече ветяте. То било пердо, гасно легено. Изпредно имя, господини баро. Малфене на крялю Ильян Романо. За Тагарада царя на тока. Дзендо би дзендо, не я ту легендо. И фамилия бари, буду барвари. Битретка таблона сар адево. Цендо би цендо, да я ту легендо. Ти фамилия бари, буду бар моли. Цендо би цендо, да я ту легендо. Я битретка таблона сар адево. Само за гостите от Лесново. Я се фамиляки. Турецко сар кирила пе. Народо баро лете дике. Арбаля би турецко сар кирила пе.
Българата специално за най-красивата абитуриентка. Царя на тока. Поздрав всички племеници, племенички специално. Най-вече за Чая Сукария ми, за най-красивата, за Ани. И за гостите от Несново. Се много, понеже тук майката иска да каже нещо. Така, баба Еми и дядото Янко поздравяват абитуриентката, нейните родители, всички гости, приятели, и подаряват на абитуриентката една златна гривна и 1000 лева аплодисменти за страхотните подаръци, само стотачки. Всичко си имам, Господи, здраве, късмет, много пари. Айде за най-красивата абитуриентка! Да продължава с подаръците, нали така? Така, значи да съобщим отново. Златната гривна, 1000 лева, със здраве да си ги харчиш. Айде! Всичко си имам, Господи, здраве късмети, много пане, твоето богатство са моите деца и моите красива абитуриентка. Всичко си имаш, бабо Емиде, здраве късмети, много пане, твоето богатство са твоите деца и твоята красива Аничка. Благодарим! Така, продължаваме напред с подаръците. Така, бабата и дядото. Дядото Георги и баба Траянка подаряват на абитуриентката едно златно колие.
И 2000, така ли? 2000 лева аплодисменти, дами и господа, за най-щедрите баби и дядовци, да са живи и здрави. Музикално желание имате ли? За цялата прекрасна фамилия, за най-красивата абитуриентка, да ни е живи и здрава. Айде, скъпата девятка, а така боли. Nice. Oh, Saadi, Saadi.
покана от Гошко. Поздравявам всички приятели да заповядате на дансинга, да направите купона на най-красивата витуриентка. Продължаваме с бабата и дядото. Айде, газа! Шабови! Гошко кани и момичетата, и момчетата, и приятелите. Айде, само не! Не ги брех, брат, ама са доста. Дядото, бъдете живи и здрави. И така, продължаваме. Има ли още подаръци тук? С лелята. Как се казва? Ани. Именячката, така ли? От голямата за малката. За най-красивата абитуриентка, за всички приятели на дансинга, за най-щастливите родители, за цялата прекрасна фамилия. Бъдете живи и здрави. Ще повтаряме. Така, повтаряме подаръка на бабата и дядото. Подариха на абитуриентката 1200 лева е стойността на колието и парична сума 2000 лева. Така, аз не мога да смятам, който може. Така, продължаваме с Леля Тани. 50 точки за музика. И поздравява любимата си племеничка, като ти пожелава да е жива и здрава, много късмет, много любов, много късмет най-вече ти желая. За най-добрата, защото тя го заслужава. Така продължаваме с златните подаръци, позлатиха днеска една страхотна златна гривна отново. Дайте малко напрежение тук, момчета. Златното момиче на фамилията! За Ани! За гордостта на фамилията! А най-вече от Ани поздравява най-щастливите родители на абитуриентката! Като казва, че има най-добрите братия! За брат Сива! И за брат си Николай, който се намира в Англия! Айде, хабиби, колеги, нашата парче да дуга! I'm
принцесата и за неговото семейство. Яшо Микете! Живи и здраво! Много любов, много успехи, само напред и нагоре! И за неговия брат, за Георги Армани! Отпусти се! Кой трасва?
Отпусти се, отпусти се малко, а на здраве и да ти е сладко. Отпусти се, отпусти се малко, айде Георги и да ти е сладко. Дай да видя колко те бива, замърти се малко, а така е малко на място. От Георги обратен поздрав за Рикардо, за създателя на марката Армани. Продължаваме от Светло, много специални поздрави отново за абитуриентката. Също сега поздравявам своето братче Георги Арманито. Най-готиното момче от Люлин 7. И съмеляват музикално желание. Майките да се вземат децата, защото удариха нашия саксофонист. Няма айде, да води. Може да свири. Мръсно циганско. Още може, още може, Боби! Давай, Боби! Рикардо, влизай тук в действие, предизвиквате на дуел. Продолжаем.
с приятелите от Гого и от Кети поздравяват всички приятели на дансинга, най-вече за абитуриентката, да е жив и здрава, много щастлива, много любов, само напред и нагоре. Кючета продължава, о най-мела Ландар има лава и за Георги Армани, Яша Георги, Боби още по-мело. Има ли още подаръци тук да съобщаваме? С компанията с приятелите. Кой е подред? Който има желание? От Рикардо и Асия. Отново за най-красивата абитуриентка. За нейните скъпоценни родители. За нейния брат. За Арманито. За всички гости. Съмагаме. Еми, добре тогава. За своята любима Асия, за най-обичаната. Любовна песен ли ли? Любовен кючек. Най-любовния! Още един поздрав от Марио за абитуриентката Марио Българина, за нейното прекрасно семейство, за Георги Холивуд, за абитуриентката, за черната Мерилин. За Българина циганска душа, дами и господа, ойе, тегли са джентове. Забива слитъл на до яго до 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 Голивуд, Голивуд, Голивуд. Сима е оператора, обади баработ. Голивуд, Голивуд, Голивуд. А ти дори е пета забива слитъл на до яго до до до. За Гошко, Армани, за Гошко, Армани, защото са най-голями. Ай, дикан, дикан, шарки лела, бери са живено ти, шарки са са уриам ти. И абитуриентка Мария, ай, дикан, дикан, шарки лела, бери са живено ти, шарки са са уриам ти.
Имаме още 20 точки от Гошко, не ги брък до сега, ма. Благодаря ти, брат. За Мето много специално. Айде, Боби, тука, до Мето. Шампионът Марио, всяка майка шампион не ражда. Приятелите от Мето за Гошко Арманито, хиляда пъти казва само тебе обича и обещания поздрав на момчета. С това време Боби зависи кларинета. Айде! 20 точки от Мето! Съм от Мето и от Еми. Поздравяват за Чорчи, за Тина. След два дни ще са младоженци, да са живи и здрави, младото семейство. Сега па швейцареца. Айде, добре! Айде, къде е швейцареца? За Мето и за Еми кумовете поздравяват младото семейство! От зоба и от сами списна ми беже, още стегите ми дагам на тълеже. Спок време много бързо прогресирам, пачкам само и милионите добира. Най-скъпи бе, ми е колата, най-красива да ми е живота. Имам си всичко, праче до зада, ти е така ми швейцареца и ръката. Най-скъпи бе, ми е колата, най-красива да ми е живота. Имам си всичко, праче до зада. Поздрав ти специално от Мето и Еми за всички уважаеми гости, приятели, за най-красивата абитуриентка и за всички гости, които обича да заповяда на 2 юни ресторант Монтесито на най-красивата, най-хубата сватба.
ще кумуват малтийците Мето и Еми. Нали така? Беше тренировка, подготовка за сватбата. Сега сменяме инструмента, казваме до. Значи, Боби, Мето каза от 19-ти етаж да ги вдигнеш на 20-ти. Давай тук. We'll be right back.
Fani. Кратка пауза на оркестра.